много. I feel nice. YouTube, аз съм Цецо 255. Днес снимам на Skyblock с Калян. Чакайте, малко ми са глич. Да. Сори за лага. Вижте. То съм най-големият циганин. За какво ли реших да снимам с него, не знам. Да, защото Дарин го няма. А той е буклук от класа. Щупи дървото. Дай дървото си. О, вече тъй ли ще ми говориш, бе? Гатика за мас. Гепих дървото и дим да ме няма. Значи, кобал генератор. Това е първото нещо. Това е самоличността на Калян. Майтапеса. Това е неговата самоличност. На прахи съвсем. А това е моята. Аз съм Калата. А той е Цецто. Вижте. Лут. Чупи. Чупи. Исках само да ви представя новата поредица. Утре ще снимам повече. Това беше от